Тази вечер в Найнат треньора на женския национален отбор по скокове в жакузи Митьо Пищова. Защо в Русия забраниха алкохола? Болницата в Каварна лекува с глад. И новата модна колекция есен зима ще ни изгрее с секс. Ха-ха-ха! Човека, който вдига нивото на река Дунав само с една малка нужда. Водещият Марк Оселски! Благодаря на новоморната публика! Здравей, народе мой! Здравствуйте ви, братушки, безалкоголчики! Да. Сигурен съм, че ни гледате в необятната руска страна. Да знаете, че не сте сами в тия тежки времена. Да. Обсадата на Ленинград и страшните пожари ще ви се сторят като детска игра в сравнение с това, което ви чака от 1 септември, дорогие товарищи. Не ми се мисли. Тогава влиза в забрана продажбата на твърд алкохол от 22 вечерта до 10 сутринта в цяла Русия. Посмотрите, пожалуйста. Забраната се налага, за да се ограничи злоупотребата с алкохол. Москва реагира цяла година по-късно на призива на президента Медведев за борба с пиянството. Ограниченията в Москва ще бъдат от 10 часа вечерта до 10 сутринта. Забраната се налага на напитки с процентно съдържание на етилов спирт над 15%. Да! Ще оплашат дядя Ваня, ама друг път, нали? Богатата на идеи руска алкохолна мисъл ще се развихри отново и след култовите филии с вакса и вълнени шапки напоени с спирт, като нищо ще се родят сладоледи Смирнов, минерална вода столичная, круасани с етилов крем и пелмени с пияни вишни. Ама без вишни, нали? А продажбите на одеколони просто не ми се мисли докъде ще скочат. Цели 12 часа в денонощието парфюмериите ще правят невиждани обороти на Шанел 5 за по-заможните руснаци и на одеколон тройной, така за работническата класа. За родину и за водку, дорогие друзья! Ай, на здоровье! Айде, да се оплакам. Народе мой, всяка жена може да прави хиляди прекрасни неща. Може да прави пълнени чушки. Може да чисти, да кърпи чорапи, да сервира кафе в кревата, да пазарува, да гледа деца, да пие деца. Абе, всичко може жената. Но моята спътница в живота и в студиото е различна. Не бих я ползвал за нищо друго, освен за едно. За удоволствие, нали? Посрещете жената, която става и за гладене, и за галене, и за гледане. Жената, която има две големи причини да съществуват, 2 ръце и 2 очи. Жената, която прави най-сладкия кадаив. Силвия Драгоева! Силве! Абе, много ти отслабнал левия профил. Старая се. Лапам си всичко без ограничения, да ти кажа. А като лапаш всичко, остава ли ти време за ядене? Дален простак си. Шегувам се, Силве. А сега сериозно. Уникална мярка срещу кризата са открили в Каварна, за да спаси местна болница от фалит. Ръководството й обмисля да пести пари, като намали храната за болните. Ами че то по-добре направо да ги застрелят болните, да не се мъчат. Мама, за да не хабят муници, ще подложат болните на здравословна диета. Ще ядат нищо. Ама двойни порции, така по-големшки. Гладолечение му е майката, така, браво! Ще поднасят лъжица към устата на пациента с думите: айде, Митко, затвори уста. Болните ще обядват само ако сестрата се оригне с кембе, чорба и на чесън. А най-озверелите от глад ще им слагат маска на устата.
Седмичното меню ще включва половин грахово зрънце и лъжица кисело мляко за цялото инфекциозно отделение, нали? А значи в тая каварненска болница взимат пример от доктор Емилова. Аз така го разбирам. С тази разлика, че един месец ще ядат обелките от една ябълка, ама ако са ти ги донесли на свиждане, нали? Ако ли не, стоиш с зяпнала оща и чакаш някой сочен комар да ти касне вътре и... Виж го, видях тялото кюто, моля се следващо да не го четеш. Не, ще го прочета, не мога. Роде мой, каварна, освен че е притегателно място за род динозаври, тук херния и апендисит ще лекуват Искра Фидосова, Мартина Лачкова и Митя Пищова, нали? Обаче двете дами няма да умрат от глад. Направо ще изпапкат питона на Пищова. Ръководството на болницата вече е поръчало лозунг, който да виси на видно място и да приветства на пациентите. Вижте го и вие. Каварненските болни, най-гладните болни. Ако и други болници почерпят този пример, болните в България направо ще се стопят. Честито! Народе мой! Направило ли ви е впечатление, че имената на най-култовите предавания в историята на народния ефир винаги се състоят от по две думи? Това спорт и музика, това мелодия на годината, бъклица и трян, минута е много, бързи, смели, сръчни. Тук са три. И естествено, размисли и страсти. Разбира се, изключение прави единствено Evergreen на БНТ, еднодумния шедьовър Бръзди. Предстои епизод на една наша емблематична рубрика, която има толкова сложно име, че предлагам днес да я наричаме просто секс и мода. Настанете се удобно, защото се задават трите ни идиотски, ултракичозни предложения в рубриката 3 в 1 неочаквано добра излагация. Народе мой! Както вече ви светна моята фешен кукличка Силвета. Днес 3 в 1 неочаквано добра излагация ще ви предложи 3 безумия от света на модните подиуми, бъкащи от сексуални символи. Предложение първо. Плажен кожух с термобикини. Силве, сигурна ли си, че това са прашки, ако смея да попитам, нали? Ами не на 100%, обаче поне се връзват с кожухчето, нали? Предложение номер 2. Двуцветно яке с еротична закачка в дизайна. Гледай. Я да видя. Мале! Този манекен наясно ли е с какво са го облекли? Азис и Евгений Минчев се избият за този модел. Манекена сигурно... Ама това сигурно е новия японски дизайнер Куросава. Чакай! Това не е нищо. Абе ти виждал ли си 45 см и ти стига до врата? Не. Това е предложение номер 3. Вратовръзка в телесен цвят и облик на... няма го кажа. Добре, че вратовръзките не могат да се възбуждат, че... Деца, моля ви, не шите това сами вкъщи. Дани, помогни с един джингъл, че излагацията стана тройна от всекъде, братле. Народе мой, останете с нас до края, защото след малко тук ще седне един човек, заради когото от другата страна на диванчето сме сложили противотежести. Плейбоят, който сигурно е кабясал толкова висене в жакузито. Големият любител на кифтетата, собственикът на най-големия питон в България, Митя Пищова. Но преди това да видим дали най-после измислиха фикс за панирана тъща, който да я фиксира за печката. Нейнат продължава веднага след Алъш Вериша! Благодаря! Народе мой, слагайте децата си лягат, защото тази вечер ми гостува един човек с широки пръсти, широка душа, изобщо всичко широко, за което се сетите. Той твърди, че цели 543 645 жени са му яли кебабчето. Плюс-минус там някакви си 100 000, нали? Мъжът, който знае как да направи от всяка жена миска и от всяка миска жена. Човекът, който превърна обикновено Търново в Велико Търново. Хазяйна на най-посещаното жакузи у нас. Коцкарът, който на Арбана си половината жени в България. Митя Пищова! Здрасти, Митьо, здрасти, народи. Здравей! Как да се обръща към тебе, господин Марк, или селски от любимец на народа?
Направо, както искаш, така ми казвай. О, селски звучи много официално, що е едно аз ти викам господин Пищов, нали? Да, аз съм Пищов по лична карта, баба ми те има кръсти. Лична карта, и съда, държавния съд, който вярвам у Господи от съда. Ама ти влизаш с празни ръце, къде ти иконата, бе, човек? Ти навсякъде носиш икони, мен не ме ли уважаваш достатъчно? Какво става, не разбирам. Ще ти я подаря с стара дата. На Иван и Андрей, на Слави, на Азиз, даде икони, на мен няма. Ще ти дам иконка, ще ти дам, обещавам. Ама искам една поне на 5... български народ обещавам. На 5-600 години поне да бъде. Няма на 500 години, ама на 80 години ще дам законно. Някога засичал ли ти е Пищова, Митьо? За сега не е много сериозно гърми по 3-4 пъти на вечер. 3-4 пъти на вечер? Ма скалосни ли гърми или? С топ. Моя Пищов гърми така по-сериозно. Само стресиращи. Питай всички разведени булки на България. Ти само разведени ли търсиш? Да не се... защото се паиш от мъжете. Да. Не си... Да не си кръстосвал шпаги с някой така, който те е хванал на къла. Случва се, аз харесвам все хубави, се засукани малки, 45 кила, 48 по 1,70 и те са или богати, или яки мъже ги таковат, така че се шпагите се кръстосват постоянно. Ма ти, на колко години си ти, бе, Митьо? Вече 6-та година... на много. 6-та година кажеш, че си на 40. На 40 на 2. На там някъде. Ма си роден 55-та, как става тая работа? Не, то 55-та са сбъркали. Грешка е станала някаква. Да. Хитреци ти, ти като една мадама си криеш годините. Сега бива ли такова нещо? Какво да правя? Важно помога и вижте, дете ми са гладички, бутат само пари и женски гърди. Ма те се заглаждат и от друго, да знаеш. Ако често бараш питона сам, също се заглаждат, нали? То няма време да го бараш, защото го барат другите. Я ми кажи сега, какво искат жените? Аз тук от известно време си търся половинка и искам един съвет от такъв коцкар като тебе. Искат първо джикузи, да ги намокри с мляко, да й умекти кожата, да ги намажеш с мед, да посладиш млякото. Ама чакай, бе, ти ми звучиш като ути, няма да е готве, бе, човек, аз искам да спе с нея. Нищо, намазваш ги с мед, налепеш ягодки, почваш вече те с ягодки от кръченцето до ушенцето да ги събера с езичи. Малко черно пипер, ще отгоре не черно пипер, не, ще налети на езика, по-хубаво лимон да скръпни, да може, като стигнеш на пълната жена, да продължаваш нагоре. Ма ти изяждаш ли ги после след това? Какво да ги правя? Ям всичко наред. Не ти личи, да знаеш, не ти личи. Зато и баба ме научи с жените да ги целувам, да ги обичам и да ги любя и за може да цял живот да ги любя, а не един път. Ти се хвалиш с бройките жени, с които си спал. Кажи ми до снощи колко са. До вчера са 3186. Не съм много. 3186? Да, не съм много. Искаш ли заедно да видим едно видео, в което сме проследили колко жени са се наслаждавали на твоя питон през годините? Искаш ли да го видим сега? Ви няма да знаете. Тефтеря е скрито комина. Знам, аз всичко знам. Колеги, може ли видео? И ако тази вечер има шанс да ви разплачем, то ще е от смях. Той си помни цифрите. Колко е, кажи, моля. Влязох в Big Brother, бяха 3149. Абе не е верно това! Тук мога да се закълна, защото много набожа. Имам 2593 жени до снощи. Колко? 2849. Аз цял живот с жени 2900. Айде пак дойдохме. А сега до снощи 3179. 3083 момичета им прекарал. Вие от този списък? Да, до снощи. До снощи имам 3010 жени. Как за 3010? Вярно ли за бройките жени, с които си бил? 3129 до снощи. Сега знаеш ли точно? Знаме. Колко е, кажи, моля. 3142 до снощи. Колко? Стигнах до 3189 и спрях. Митьо, какви ми говориш, бе, човек? Ама ти това сега са ми каза... различни периоди. Преди да вляза Big Brother, след Big Brother, по време на всички шоута, което благодаря на всички продуценти са показали да с българска държава да видят един истински селянин от село Батак, роден на 15 август в гробищата и любими на народа. О, селски! Ама чакай сега, ти сега ми казва с 4 по-малко, отколкото преди 2 години. Да не би 4 да са се отказали от това, че са спали с тебе? Не, казах ти 3000... Колко? 186. Ма каза 189 на човека от... Не. Значи 3000. Така? 186 са законно до снощи записани и снимани. Добре. А снимали всичките? Да. С нощи коя беше? Как се казва? Не помня. Не мога да я знам. Те зато има обичат, защото не ги предавам. Знаеш ли какво обаче на мен ми хрумна? Значи ако всички жени, с които си спал, бяха гласували за теб, ти ще станеш кмет на Търново. Че аз бях на балотаж. Беше на балотаж, но само 1500 души бяха гласували за тебе. Как 1500? 6500.
6500? Добър ден. Значи мъжете и жените са гласували за тебе, не? Не знам кой е гласувал, ама хората ме обичат, след като ми се рада да снимат, искат по всеки ден автографии, искат да ги целувам, значи добре. Значи добре, тогава ЦИК трябва да си оправи сайта, защото там данните сигурно са им верни. А откъде ти идват парите, Митьо? Сигурно всички се питат. Това Пищов откъде размята тия пачки? Аз съм много беден. Много беден ли? Да, аз съм много беден. Баба ми купи на времето хубава къща в Арбанаси. Така. Дядо ми купи хубава кола. Така. Брат ми подари чисто нова кола. Чичо ми в Германия ми праща записи. Така. И спонсорите ми дават, да му съжаляват да правя хубави големи конкурси, за да децата да имат обяд, закуска и вечеря, да имат скъпи хотели, да ги возим на яхти, да ги снимаме. От съжаление девица ти пари. От съжаление, да. Награди, какви награди даваш на момичетата, които печелят твоите конкурси? Почнахме от 100 кг сужук, 100 кг дини и вече даваме 100 екскурзии. Добре, бе, кажи, какво ще прави едно момиче 40 кила за 100 кила сужук? Нищо да си хапне семейството. Да си хапнат всички семейства. Ма те ако хапнат, после няма да е манекенка, ти ще изгониш от работа. Няма да изгоня от работа. Вече даваме парични награди, златни пръстени, златни колиета, бижута, рокли, екскурзии до Дубай. Сега в Русе, на модел на България, дадохме на Ирена Петрова от град Севлиево, която стана модел на България за 2010-та. Дадохме екскурзия до Дубай с ваучер, с всичко законно. Почваме вече да даваме по-сериозни награди. Казваш всичко е законно, обаче... Всичко е законно. Имаше скандал с Жени Калканджиева, която обвини, че има проститутки в твоята агенция. Не, моята агенция най-чиста, моите са дечица, нежички, милички, точнички, истински модели. Моята агенция занимава само с чиста мода. И моите деца получават 5 дена почивка, докарват ги колите, закарват ги автобусите, плащаме билетчета, плащаме закуска, обед и вечеря, плащаме всички разходи, водихме да дискотека колективно. Моите дечица са съвсем честнички, милички. Ще ги питам да знаеш. Питай ги. Ако ме лъжиш, ще разбера веднага. Няма. Моята агенция никой не съществува такива неща. Аз съм единствената агенция в Република България, която се води Национална агенция за мода и манекени VIP Models България, която тази агенция... Маникюр правиш ли там, не? Маникюри не правим. Добре. Ма ти навсякъде се хвалиш, че спиш 14-16 годишни. Не се ли страхуваш, че ще штракнат белезниците на ръцете ти? Не. Или то няма толкова големи белезници? Аз спа само с 19-20 разведени. Те на 19, кога са жени, кога са развели? Ти, чувал съм, че си се сравнявал с Алеко. Ама с хижа Алеко, или? С истинския Алеко на новия век. Обаче по-прилича на бай Галио Солонкия век. Не бих казал. Господин Селски, да, така Не мога да кажа. Обаче и друго интересно разбрах за тебе. Ти си бил гинеколог, но са ти отнели правата да практикуваш. Аз завърших на времето преди много години в Плевен за истински доктор, обаче така се случиха нещата, че не можах да бъда доктор. Да не си бъркал в кацата с меда прекалено много. Помагах на един доктор и станах съкатлък. Ма ти тия бройки да кажеш 3189, да не отиде си гледал зад рамото на гинеколога, каквото си видял. Не. Значи от личен... господин Марк, ти си отворен човек. Отворен, затворен, тук всякакви. Виж, ти се хвалиш господин с връзки. Селски, кажи тарикат човек си ти. Ти с тарикати трябва само се срещаме. Аз ако не бях тарикат, щях ли те поканя на гости? Да си жив и здрав. Имам един личен въпрос, аз ти го задах преди ефир. Поне си много симпатичен и си хубаво магари с дълги ушички и ти ли имаш петия крак, като мен е по-голям? Естествено, аз го крия зад бюрото и сега всички ме питат, Марк, ти що не се изправиш да минаваш пред бюрото? Че аз ако изляза, хората ще се оплашат. При мен не се плашат. Викат, добре. Господи поживи, че имаме пети крак сериозен, да ни куцаме. Какво става с твоята любовна писалка? Моята любовна писалка, откъде съм се родил, се е мерим, се 24. Оле, не ли свърши мастилото през годините, Пищов? Не свършва. Подписваш се тук там. Тиче под напрежение. Имаш връзки с подземния свят, си казвал на някои места. Какви са ти връзките с подземния свят? Виж сега, аз никога няма да скрия, че аз съм бил борец. Борил съм се в националния отбор на България. Бил съм борец, бил съм на всички лагери, Белмекен, Тетевен, на стадион Славия и така нататък. Познавам ги, с тях имам спортни отношения. Ма не с жени, не си се борил с женския национален отбор там, не си ги гътал, нали? Не съм ги гътал, гътах гимнастичките по време хубавите.
С кого имаш добри отношения? Кажи някое име, да ги поканим и тях да кажат какво мислят за тебе пък. Че аз всички обичам, пък който не ме обича да е жив и здрав. Да, ама през 92-а срещу теб има извършен атентат. Прострелян си с 4 куршума, човек. Древна работа. Кой беше това? Разбрали кой те е нападнал? Някой лош човек. Как лош човек? А ти какво му беше направил? Нищо, той се е объркал. Значи тебе куршум не те лови Пищов, нали? То Пищов няма как да го застреляш, да? Не знам. Да не е бил таткото на някоя ученичка, дето се е гонила из търновските... Не помня. Балкани. Не помниш. Не искаш да кажеш ти. Страх ли те от нещо? Страхуваш ли си от нещо днес? Страх, ма само от едно нещо. Кажи. От по-палава жена от мене да не ме направи за срам. Случило ли се? Или Евгений Мича да иска се ожени за мене. А ти искаш ли да се ожениш за него? Аз искам само да го целувам, защото той иска да ме съди, иска да ми се кара, иска да дава на съд, иска да роптае против мене. Аз пък неща да го съдя, неща да се карам, неща да се дърля, неща да го давам на българския съд. Искам да го целувам. Ама ти каза, че Азис искаш да го целуваш и искаш да се ожениш за него. За Азис искам да се оженя, защото е богат и готин и ще бъде хубава двойка. Ама какво става? Има ли предложение сериозно за сватба? Той сега май е свободен, доколкото знам. Аз пак ще опитам. Скачай докато е време. Аз винаги се опитвам, докато стане работа. Защото и той е мъничко, русичко 45 кг, плюс-минус 40. Добре, Митьо, има ли нещо, което искаш да пожелаеш на българските зрители? Ти си любимец на народа и сега всички те гледат. Искам да пожелая на българските зрители да всяка вечер да се забавляват, всяка вечер да се веселят, да си пият ракията, младите хубави жени да знаят, че живота е кратък, да се веселят, да се хапат, да се носят новите прашки и новите дрехи и като срещат такъв хубав като тебе, като мене, с голями пети крак, да го ползва, защото живота е кратък, бързи минава и неусетно и всички семейства си обичат децата и всеки да си уважава майката и бащата. Аз мисля, че ще пожелаеш както на времето по изборите 5 кокошки, 1 прасе и 200 кг фураж на всички. Пожелавам всички всяка вечер да имат печена кокошка, да имат прасенци в градината и една бъчва вино да се сгряват. Пък който не може да се сгрее, аз ще му помогна. И едно жакузи, в което да се топат и да не им защитя пищова. Аз ще давам млякото, розите и меда и ягодките от мене. Имаш крава, пиеш мляко. Благодаря ти, Митьо! Днес на гости беше народни любимец Митьо Пищова! Аплодисменти! Митьо, не се заседявай, няма нищо да се случи. Сега, Митьо! Така. Значи, Митьо леко се задържа и се притесних, че очаква нещо от мене да се случи на диванчето, ама не. Но от мене такива неща не очаквайте. Народе мой, това беше всичко от мен за тая вечер. Утре вечер по-добре не ме гледайте, защото в събота вечер ставам право на животно. Гледайте ни в понеделник, когато в студиото палава палка ще размаха шоуменът на КАТ, най-атрактивният представител на пагона, по-известният като майор Костов, подполковник Красимир Костов. Мили дами, нали знаете, че само при мен имате уникалния шанс да седнете на диванчето там, където се Пищова и сега издълбал дупка и цялата рода да ви гледа по телевизията. Просто ми напишете мерките си и банковата си сметка на адрес на inat@tv7.bg и ще го уредим. Сега останете с новините на TV7 и запомнете, когато удавника не отива при Спасителя, Спасителя отива при русата мацка под трети чадър. Чао, народе мой!